Mama ще го не чуе. Хватя, виждайте. Един ден от живота на Симо, на Рая, на мама и на баба. Баба сега ни е на гости. Сега ще облечем Рая. Симо вече е облечен. Ще ходим на гости на Леля Майя и на Яна. Ето и баба. Кажи, Рай, че не плачи. Кажи, че не дойде да плачеш. Отиваме на гости на Леля Майя и на твоята братовчетка Яна. Не дойде плачеш, Кармина. Айде да тръгваме. Айде. Хубаво момиче, худо, как ти се изприщил. Виж мама, виж мама. Виж колко си красива. Имаш джувка? Ти си една малка принцеса на един месец. Не, Симо. И Симо е много красив. Симо е голям брат. Той е Big Brother. Какво рисувате? Ето си отдето да е хубаво. Какво е това, Симо? Я ми покажи. Нещо малко. Какво нарисува Симо? Ще учи цяло букви. Коя буквичка пише Симо? Буквичката? Коя буквичка? Я напише буквичката С за Симеон. Яна, а ти какво рисуваш? Аз може да пия кафе. А Рая спи. Янче, Симо, усмивка. Симо, усмивка. Симо рисува сега. Симо, ела да е цунгаш Рая пред да плаче, ела. Бързо, бързо, Виж как спря Янето, като е целуна. Янче, вълшебна целувка даде ти на Рая. Рая ли? Рая е гладна. Да, Рая е гладна. Тя много ти обича, мама. Твоите братовче. Аз се цункайте. Я цункай, Симчо. Внимателно. Внимателно. Симо, ти цункай Яна. Цункай Яна. Цункай я. Той е гуш. Айде пак. Айде чакай да прегърне. Чакай сега, Яна ще дойде. Юка, да грем. Получи ли с първото списание? Се забравя Да, да получи питам. се го, получи се го. Добре. Янче, защото се закана да те питам, да се забравя. На 15 го получи. Да, на 15-16 мисля, да сме писали имейл. Още? Айде още минавай. Ето го си мой глас. Отидите получила. Рая и баба танцуват. Аз си му никай. Леля Майя и Яна. Я си му никай. А Симо танцува ли? Не. Симо се обажда по телефона. На кого звъниш, Симо? На кого се обаждаш? Татко Грем. На кой се обаждаш по телефона? Да. На Вуйчо Ваню? Ало, Вуйчо Ваню? Колко Еля Валя, слушка бебе. Няма да плачи. Виж го зайчето. Ето го зайчето тук. Добре, няма.